еклесиаст го е казал, под слънцето нищо ново. Не четем историята си, не вадим поуки. Ние мислим, че ще се затрием. А що да не кажем, че си заслужаваме да бъдем затрити? Не се получават така нещата. Отново нашия народ акумулира енергия и отново го има, и отново се развива, и отново стига до своите върхове. И ние бихме могли да живеем прекрасно на земята. Всички, ако искаме малко по-малко. Да се Но България ще се възроди от малките градчета, от селцата. Кажете ни най-напред как дойде идеята за подобен спектакъл? Ами това е втория спектакъл, който правим по словото на нашите големи писатели, поети, възрожденци. Първият беше Забравени и беше посветен на 135 годишната от Априлското въстание. А сега просто ползваме пак същите източници, но подбрахме други текстове и спектакъла наистина е посветен на няколкото годишнини, но основното, което е в него, търсим аналогията. А зрителите и без да я търсите, откриват. Така че толкова време назад са толкова актуални тези текстове. Как се случва така? Еклесиаст го е казал. Под слънцето нищо ново. Нали? Най-страшното, което е, че ние не четем историята си. Не четем историята си, не вадим поуки от нея. Правим едни и същи грешки, които като че ли все повече и повече изпиват енергията на народа ни. Но така, пък аз като чета, виждам, че човек предполага, Бог разполага. В един момент ние мислим, че ще се затрием. А що да не кажем, че си заслужаваме да бъдем затрити, но не се получават така нещата. Като че ли винаги искрата се запазва. И кой знае откъде отново нашия народ акумулира енергия и отново го има, и отново се развива, и отново стига до своите върхове. И дай Боже, след това да не стигне отново до същите спадове. Задухва вятър, но е риски вятър. Из улиците хората се срещат без да се поглеждат. Не от студа, а всеки се от всеки го бои. Страхът е най-голямата беда. Да има миг, в който се решава да бъдеш ти от сам или от татък. То с миг да гледаме да ни изпуснем. То с миг създава подвига героя, а също и шпионинът, подлецът. За сам човек или за цял народ.
Страхът е най-голямата беда. За сам човек е истинска беда. За цял народ е пълно поражение. Левски бе предаден. Много скъпи жертви да се тресат и вятърът южен сяг да си играе и тиранът весел сяг да се ругае. О, безсил славно, тепто свети смъртта на героите, свещено си ти. Къде ще бъде се? Отново и отново? Ами явно е така, защото иначе защо биха загивали цивилизации? Ако човечеството се е учило от грешките си, нали? Ако човечеството така се освободи от своята алчност или би могло да се освободи от своята алчност, ако при това развитие на технологиите, нали, развитие на живота изобщо, това, ние бихме могли да живеем прекрасно на Земята. Всички, всички, ако искаме малко по-малко. Нали, ако се радваме на живота, а не на материята. Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина, а утре като премина през тиха бяла Дунава. Но кажи какво да правя, като си ме майко родила със сърце мъжко, юнашко. За сърце майко не трябва да гледа турчин, че без нейна бащина му огнище. Там, дето аз съм пораснал и първо мляко засукал. Там, дето ли бе хубаво черни си очи вдигнеш и с у нас тиха усмивка в скръбно ги сърце впиеше. Там, дето баща и братя черни чернеят за мен. Ах, мале майко юнашка, прости ме и веч прощавай. Аз веч пушка нарамих и нагластичам народен срещу врага си безверни. Там аз за мило, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се заловя. Пък, каквото сам я покаже. И честа, майко, юнашка.
аз го е казал, под слънцето нищо ново. Не четем историята си, не вадим поуки. Ние мислим, че ще се затрием. А що да не кажем, че си заслужаваме да бъдем затрити? Не се получават така нещата. Отново нашия народ акумулира енергия и отново го има, и отново се развива, и отново стига до своите върхове. И ние бихме могли да живеем прекрасно на земята. Всички, всички, ако искаме малко по-малко. Да се Но България ще се възроди от малките градчета, от селцата. България има. България няма в големия град. Но България ще се възроди от малките градчета, от селцата, от земята. Имаше текстове, които, как да кажа, откровено зоват към борба. Това умишлено ли търсено ли беше? Защо да е умишлено търсено? Това са текстове на Ботев, това са текстове на Вазов, това са текстове на Левски. Ами, защо нашите политици не изучават Левски? Аз мисля, че трябва да има в университета някакъв, да кажем, факултет за, както има политолози, нали? Хайде да изграждат политици, да изучават текстовете на Любен Каравелов, на Ботев, публицистиката. И напротив, споровете са по-скоро дали да отпаднат, нали знаете? Че как няма да искат да отпаднат? Те си им трън в очите. Кой, например, би искал да чуе от нашите размирни така поборници в църквата моята молитва? Те биха ли искали да я чуят? Защото те казват, че е нещо нормално в 2000-та година един народ да умира от глад, а пък те да се возят в прескъпи коли, защото им били подаръци и сигурно им забраняват да ги продадат и да нахранят енораишите си. Дали? Или пък метлата, дето да върви отгоре надолу. Да, помнете и чисто, усърдно метете стълбата само отгоре надолу. Ма как да метеш тая стълба, като те отдолу пазят едва ли не са щикове, нали? Може, може да се чете и Смирнински, от става въпрос за стълбата, да се чете Вапцаро, да се чете Гео Милев, да четем наистина историята на нашия народ, защото големите интелектуалци, големите писатели, големите възрожденци, те си големи българи. Пък ще да изляза на борба с стихиите. Thank you.
приема този спектакъл, по този начин поднесени тези думи, всички някога сме ги чели, всички сме ги забравили. Хората в много случаи плачат. Много случаи плачат. А сега, когато пътувам от град на град и накрая, когато Деси Добрева запее "Къде си вярна ти, любов народна", хората, които са на площада, плачат. И тези, които са на сцената, също плачат. Всички търсим любовта народна. Аз вярвам, че ще открием, ако я търсим. Здрасти! Какво търсихте в този спектакъл? Танцът тук трябваше само да подкрепя силата на словото. Не бива танца да обезличава словото. То е акцента в спектакъла. Ние искаме да стигнем до съзнанието на хората. Искаме да подкрепим с танца наистина и с енергията, която облива публиката. Тази пламенност, може да кажа, на словото. Не знам дали това е точната дума. Така че не сме търсили тук виртуозния танц, нали? А сме търсили това, когато словото внушава, танца да продължи внушението. И си аз го е казал, под слънцето нищо ново. Не четем историята си, не вадим поуки. Ние мислим, че ще се затрием. А що да не кажем, че си заслужаваме да бъдем затрити? Не се получават така нещата. Отново нашия народ акумулира енергия и отново го има, и отново се развива, и отново стига до своите върхове. И ние бихме могли да живеем прекрасно на земята. Всички, ако искаме малко по-малко. Да се хача. Но България ще се възроди от малките градчета, от селцата. Сега какво четете? След вас опитате. О, не, аз непрекъснато ги чета. Защото особено Ботев, пък и Вазов, за мен Вазов е моето откритие на тези години, нали? Преди 5-6 години, когато започнахме
започнах да подготвям, нали, в мисълта си нещо подобно. Когато преди 3 години дойде Джуни, тогава пък започнах наистина да чета и като че ли никога не съм чела Вазов или поне не съм го чела с тези очи, нали, с тази мисъл, а публицистиката на Ботев, а Любен Каравелов. Колко страшно звучат думите на Каравелов, но има и Стоян Заимов. Там също, нали, говори за предателството българско, нали, за всички големи мъже на България, които са толкова силни, че се заклеват или свобода, или смърт, и никой да не попадне жив в ръцете на противника. И когато казва Ангел Кънчев, самоубил се в Руси, предаден от българин. Нали, така ги изрежда. Знаете ли, от цялата поредица наши големи поборници за свобода отнели сами живота си. Един единствен не беше предаден от българин. Тогава си забраних да включвам това слово. А сега подкрепих Джуни да включим Любен Каравелов, защото трябва да се осъзнаем в края на краищата. Да разберем, че сме родени българи. Стига сме хленчили, стига са ни текли лигите по Запада, нали? А трябва сами да си направим страната такава, каквато ни харесва и такава, каквато искаме да живеем. И аз имам пълното човешко право да го прокълна от всичкото си сърце и душа. Ако той занапред остане така равнодушен към своята горчива съдба. Проклете, ако той не възстане срещу своите кръвопийци. Ботев! Кой продава народността си? И кой променява бащиното си име? Българите. Кой плаче над чуждите гробища? И кой чете молитви на чуждите богове? Българите. Кой безчисти българското име? И кой се подигра с най-свещените предмети на народа си? Настоящите български редактори. Кой става ямак, из кого другите народности кърпят своите задрани дрехи? С българите. Кой продава съвестта си, честа си, името си, гробът на баща си, костите на майка си? Българинът. Клекнете, братя, на колене и помолете нашите равнопоставени просветители да избистрят нашите славянски гратуни, да излечат нашите болни мозъци. Помолете се да ни избавят от нашите най-свойствени страсти, които не ни дозволяват да се споразумеме и които не ни дават да се гледаме един други в очите си. Най-после помолете се да ни дадат повече честност, повече родолюбие и по-малко душевна пустота. Любен Каравелов. За днешното време решите да направите спектакъл, той какво име ще решила носи? Решила съм. Какво име ще носи то? Решила съм, но това е божа работа. Вижте, от тук нататък аз много неща решавам и много идеи имам. Но знам, че съм лимитирана във времето. Нали? Това е живота, това е нещо нормално. Безкрайно много бих искала да направя един спектакъл по поезията на Гео Милев, на Вапцаров, на Пеньо Пенев, на тези съвременни наши поети, по Страшимиров, по Хоро. След това искам един спектакъл, в който наистина да така стигнем до
кост, нали? Тогава да тръгнем към това пречистване и да знаят хората, че всяко насилие ражда насилие, че всяко омраза ражда друго омраза и че в край на краища ние наистина сме един народ. И за да се каже, нали, и клаха българския народ, тъй както турчин ни го е клал, в съвремието може да кажем, и грабят българския народ, тъй както турчин ни го е грабил, защото тогава имало десятък. А сега има всичко в джобовете на някой. Оптимизъм за днешния. Аз ви казах оптимизма. Аз вярвам. Вярвам, че на българина му е съдено, докато има тая цивилизация, която може и да се самозатрие наистина, защото алчността е безумна. Българина ще го има. Ще го има, за добро или лошо ще го има. Размърда, разбуди като го разпяща, що тихият вятър внезапно разклаща. Всичкото ги беше. Великото слово дадаха сърцата ми не по-ново. Прежната апатия и хладност и сън сега бяха треска, живот и огън. Усилия, мисли, желания скрити към една се точка от пътите в сите и преображение в внезапно.